Yes. Трябва да викаш, бе, по-хора съм се с снимам мач. И някой от 3-0 за нас. Хора. Дай. Аз ще го гледам. Розите, давайте напред. Розова долина. Хайде. 3-0 за розите. Май гони топките, като станат 1-0 топки тогава. Аз съм личи в бая. И аз, брат, до край съм. Аз съм 2,1. Брат, 2,1. По-лесно да не. Аз съм 3. Да. Аз съм 2,7. Много е възможно. Закачай ги колкото си искаш. 2,5. Ей. Аз снимам около 2 минути 3. Аз една минута. Някъде. Аз го качвам в YouTube. Ти нямаш канал. Не мога да се отворя. Ооо. Ооо. 1000 няма пачка. Има 10. Какво правиш? Да, ще го качвам в YouTube. Има 10 минути. 10 минути. Не мога да издържи Значи аз имам 2 минути и нещо. Аз 2 минути.